Тази година има и събор на ковачите и ножарите. Така, спокойно всеки от нас по интереси може да разгледа, а може и да се включи в изработването на предмет от метал. Как може да се изработи нещо, самите вие може да го направите. Имате удоволствието да се включите към някой от тези наши майстори ковачи, които са ни тук на гости. За тази вечер, за днес целия ден, утре също. В този събор се дава началото на тази красива инициатива още от миналата година, с която искаме да покажем на широката публика този толкова древен и интересен занаят, както и да се даде възможност самите хора да се включат в изковаването на някой предмет, да усетят как се кове желязото, докато е горещо, да разберат колко труд е необходим, за да се оформи даден предмет и сами да научат правилните техники при коване. Всичко това може да се види на разположените в парка няколко огнища, от които 2 са по-модерни и на газ, не само на въглища. Така, наистина, с удоволствие, нека днес и времето е с нас, за да се забавляваме заедно. Точно в момента 11:30 ще се провежда, може би, първото по рода си за този тип наш събор надпревара посечене, рязане на дъски, въжета, топки и други за време. С големи ножове, мачете и сатъри, лично направени от участниците, които днес са тук. Тоест демонстрация с състезателен характер и, разбира се, награди. На днешният събор присъстват известни ковачи и занаятчи от Плевен, Русе, Нова Загора, Сопот, Казанлък и Асеновград. През деня ще има коване на ножове и арт детайли и изобщо изделия от метал. Така че наистина има какво да видим и да научим. Нещо, до което да се докоснем. С най-много опит са двамата представители на Асеновград сред присъстващите ковачи, ножари и занаятчи. Това са Лазар Урумов и Любен Ангелов, ковачи. Аплодисменти и за тях. А тук присъства при нас е и световният шампион по коване на Дамаск, който се казва Ники Николов и е от Нова Загора. Един от най-добрите арт-ковачи е също тук, присъства с удоволствие. Това е Радо Сарафов. Аплодисменти за него и за всички присъстващи. А по щандовете можете да намерите много и различни ножове, изработени по различна техника и други изделия, всички ръчно изработени, в това число и бижута. Както винаги в нашия град дойдоха най-знакови, най-добрите майстори, не само за България и за чужбина. Така че можете да обиколите, да ги видите, да се насладите на тяхното майсторство, с който прославят нашата страна с техните златни благословени ръце. Дядо ми, той беше 10 години или отвори по татко и покяна. Натко, ама и натко. Може да би, ари бе, татко, червона човек е бирова. Бялата тършка, червона шапка. Как е ти? Къде прави? Как ги прави? Я предполагам. Няма другите беги, няма. Пак няма да е хубаво, бе. Въпросът е, че не е също така твоята. Тули, нагадал.
Време да прави нещо на сестрата и да прави нещо на тебе. Без събори случи на някакво шоу, така Няма как да се случи. Здравейте, Антон Анастасов се казвам, майстор ножар. Това са нещата, които правя. Предпочитам да се натискам към кованото, към по-странни форми. Общо взето това е. Показваме след малко как се случват тия неща на живо. Така че заповядайте. Да, тия двамата брадати заговорници. двамата братя. Те даже на панелите казват, Пашка открива да това. Те кеник са по-интересни. Майсторе, здрасти. Ти ли го правиш? Да стане по-мазно. Аз се обичам. Айде. Сега правят две малки. Правят две малки.
Задръжка, така задръж, спирай да спиш. Добре, няма нищо. Добре, много добре. Шалки, ножни с движение. И се оказаха товарни. Давай следващия. Добре, въжете сряз, трябва да се чеше. Добре, много добре. Всяка. Браво. Вода, Кенче. Много добре. Всичко е прорязано. Две кенчета, бонус точка. Добре. Въже. И пая финал. Няма нужда. Голямата къпка не е. Малката е оцели и е срязана. Малката е оцелена и срязана. Голема за срязана. Така. Тук са срязани. Въжем на спинен. Зелено е. Ето. А топката зареден? Публиката интересно ли? Няма предизвинки нещо ли чуваме? Дайте малко така и участниците са. Браво. Арбан. Добре. Дъската. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10,
Най-добре представи играта. Много добре. Малко. Добре, ще не видим после. Шпилата. Много добре. Шлалката може и с къпи, може и шлано с супер. Здраве. Много добър сряз. Перфектно. Много добре. Има ли задни продукта? Хайде, давай! Много добре. Кенчето. Браво, много добър сряз. Същия участник, това е аплодисменти преди старта. Това въже е наистина добре, малко по-високо. Ако искаш да го свали. Окей ли си? Ами да дадем старт на следващия участник. Много добър удар. Един, два, три, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Голямо първо. Добре. Малко, окей. Така, шпила. Добре. Това може с удар, може с срез. Добре. Следващо. Добре. Добре. Един. Браво! Таман не беше срито по-лятно под мъката на събора. Дай втори. Дай пак. Публиката иска шоу. Публиката иска шоу. Браво, Макси се покажа. И накрая приключили с въжето. Браво! Ники Михайлов, световен шампион по товаре на Дамаск. Начало, став. Така, дъската. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така, топки. Да. Добре, почивка, нямаме време вече. Малка. Кой е ват? Това е след 14 часа. Добре. Първите шпуна. Въже, сряз, секунда. И накрая приключвам въже. Последното въже. Мисля, че заслужава много добре аплодисменти. Мисля, че със собствено правилни ножове. Всеки един от участниците е изготвил сам своя нож. Това са едни от най-добрите ковачи в България. Това е ли сме? Начало. Добре. Дъска! Не, тук няма да минава дъска, директно Първо голяма излиза. Добре. Сечена ли? Да. След това излиза малко.
Много добре. Срязано. Тук шпула. Шпула, шловки и въже. Добре. Малките шловки. Добре, участник. Приключва участието. Няма нищо. Записане да скара водещия Влади. Няма ли някой да почерпи нещо? Да. Начало. Добре, много добър срез. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Колко е на първо? Голямо. Добре, оцело нямаме сега. Много добре. Така, дръж. Продължаваме. Добре, ще пълна. Тука, тези, реди. Давай. Добре. Добре. Не, от другото. Тук режим. Сечем. Много добре. Добре, Енчи. И трето бутилки. Много добре. И въже. Детска игра. Браво! Цецови, точно си! Браво! Давай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Много добре. Отиваш на топките. Първата топка ще трябва по-голям за мъжа. Пускаш се. Много добре, срязано. Малко топка. Тук тези двете и въжете се дава. Има ли поставяне? Браво! Ако искаш степен. Добре, въжи. Сряз, степен. Добре. Вода и тенш. Добре, първото решение. Окей. Тони! Въже, последно въже. И аплодисменти за сега, малко инструктаж. Другия крак. Върни крака. Аплодисменти за най-малкия на участък. Още два пъти. Браво! Я трябва да срежеш това въже. С един удар искам да го удариш, да е така. Давай. Добре. Това сега тук да лежим. Браво. Тук. Средата удар. Браво, много добре. Айде вода. Чакай сам. Чакай. Точкуването може да направим награждаването.
нещо не видяхте. Явно трябва да повтараме. След да сме се изгонили. Аз не можах да запълвам. Това е издирване. Георги Иванов и Върханската. Данаил Русев! Отивам да търся Данаил. Ще му дадем после. Да не го търсим да не заматвам. Така, на първо място в нашето съревнование с категоричен резултат 12 точки Ники Николов. Това е специално предоставено от Апостол Саридис, японски ножове, които може да видите долу. Правилно шампиона и една тениска. Специално съм застанал да се на тебе на работа. Аз погледнах да не си ми дал някоя детска. Имаше някаква така шега, но да. Трябваше да сваля на Асен тенис. Ако номера ни отговаря, при нас ще я сменим с по-малка. Браво на шампиона. С резервно. Имаме две втори места за Георги Иванов и Вардан Тодоров. Да се бият за място. Получават по една тениска. Две втори места. Специално изработени тениски за Ковачкия събор Асеновград. И на трето място за Елосев. Браво! Честито, шампионе! Честито! Благодаря за организацията. Благодаря. Със здраве да се носят тениските, да направите по една снимка. Който иска, може да се закупи мощно от тях. Ако някои номерата не отговарят, при нас да ги сменим. Ами, браво за участието и за благодарим за организацията. Благодаря. Браво!